Ех, сега на тези момчета тук съм им приготвил едно техническо средство. Така, с КТМ работят заедно с щил. Кой не е чувал, правят ти разачки. В комплекта да, ръчна. Има ръчна разачка. Е, това е. Щилка. Знаеш какво ще направим обаче? Няма го режем на селото. Ще махнем тия тук по по-тънките буковици. Да. И ще го бутнем на ръце отдолу. Да, да, да. Ще минем машина. Е, каза, запушил хубавото улича. Що ще се узъбим едно да го отрежем отдолу. Айде се. Айде да видим. Значи тук е. Ние мога да скандираме. Шест ударна бригада. Как се реже? Не знам как се реже. Аз забравих. Ох, красни пролетари, ще се усъкатим. Леле, и тук бати такова неприятната работа. Чекай да си намерим сгодна позиция. Ето, закрепих се. И се почва. Зъгара. И сега се почва. И раз, и два, и три. Ето. О, мале да мина онес белег гащеризон да ви види как ги вършите. Значи режи двете посоки. И леко темпо си фари, нали, да не се поти. Само че днеска бъде. Днеска ми е ден. Днеска прииде. Сега. Само че ако не е друго, днеска че направи бицепси, трицепси. Некои междуушни мускули. Това не е доказано, че имаме мускули между ушите, ама. Поне за вакуум се знае със сигурност. И другото? И другото? А, мерак ти дреш. Добре. Така. Те. Бригадирчето се назондисва. Какво потреба, сега се гъзим. Как сте? А, така. А, гъзи се, гъзи се ти. В едно такова. Едно... Да. Мани, мани. Ваню, кога тършваш там, бе? Не знам, бе. Ванката нещо му е мерак. А? Ако не ти става, аз тук имам и ни батерия, брат, че и пускай машинката в действие. Ако го набараш, кой сме не си бръкнал къде трябва. Кво става, бе? Ох, си хвързале. Ай, бе. Сега да не се чуди тази моги. 6 години е бил дървар в Канада. Не, само това викам и натам ще го стрелим. Ама те са две. Тренирава усърдено оттам. По-нагоре, по-нагоре. Не бе, не бе, на тъкото, на тъкото. Това ще минем, бе. Не бе, то ще го излюскаме надолу. Вака без сила, вака ще отсил мога. Защо го люскате на две места, брат? Те са две. Чакай сега, ванката другото дърво ли реже? Да. Такова нещо не е. Снимай. Ма си двете ги реже, бе. Бе, той ги реже двете на куба, аз това се чудим. Ваня, що се потиш бадава, бе? Чакай, после ще ме подмениш. Пушкин си интелигентно момче. Не, Ваня. Три виши имаш. Така. Да, за нищо не става. Ама по принцип добре си учил. За тези три виши. Гледам, че добре се подпираш. Учи мама да не работиш. Да ти бутам ли малко да бъдам? Не, не, още мисля, че е рано да се спирам. Това трябва да го смажем това. Сега да види бай Джон Бата е с оная бригада от Канада, какви ги вършиш. Веднага ще те върне обратно и бригадир ще те направи. Дървосекач 8 разряд. Какво робиш доле? Да не си намери някой жълтичка. Абе, как изгледна това? Айде, ава. Вадио, ти не си вишиш, бе, врач? Как го извади това? Я го натикай пак. И аз имам две, ама инженерни. Не точно. Ама това големото как, че го резнаме, не имам идея. Няма го режем. Не, бе, ще ги избутаме надолу. Ще ги бутнем надолу. Кое? От машините на ръка ще ги бутнем, бе. Ето, ще ги качем малко на бъри, ще ги бутнем. А, да минаме под големото ли? Да, само моето не мина, че като чопа. Ами, нищо да ти знаеш как с гъд корми отцата. Без това, почина да арчиш по едно на седмица. За новата година не има пропускаш. Е, те си вносни, още съм скривот. Опа. Да, тук са строени машините. Здраво, че. Ваню работи, Ваню не работи, Ваню работи, Ваню не работи, Ваню ме учи и той научи. Да, беше там, аха. А, да е от това, Ваню. Не, бе, едно по едно, бе, едно по едно. Е, Ваню, Ваню, да не отиде некоя пръща, бе. Така как съм го подкадал, ако ще... Че така, кой си го захванал?
Дзънгара, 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 дзънгара. Аз не знам дали имам стъпни тук. Абе, о майката. Свинец го прави, сено паганини е бил. Дай, ако си малко да погледам. Много готово. Трябва да те погледам. Не бе, аз тук ще почнах. Ябе, ябе, да не си се уморил нещо, запахтел си се. Само го надръсках. Пепи, ти кога бе, скатава се нещо? Да. Цял ден те бутаха, бе, трябва да си починал. Ако те изявяваш желание, ще да се бутам аз между шамари. Е, бе, ти скатавката. Трябва да си наймаш работа с моторичета. Ваню, колко коня е кай в чихчето, бе? Колко коня е кай в чихчето? Значи, Оги е с най-ко повече, защото ти го дърпат, се е речето, не може да го издрапаш. Оги го извади. Оги акцизен, погледни го, не възпиране. Мани се отепеш. Тури кавка, бе, тури кавка. Така. Е, това вече. Оп, да. Айде, тръгна. Тръгна ли? А още си готов, да си готов да те заболи. На това, нали? Сега. Значи, гледай като падаш, бата, да не го обкрачваш. Чубо се върне. Нали си гледал за Том и Джерри ватата на филмите и изобщо не са приятни. Къде са бе? Няма и Койота Бъкс Бъни. Значи, на анимация вата е едно, реалност е съвсем друго. Ето при мен е некои да дойдат. Много лизгано. Не бе, не бе, седни му бе. Мале, мале, с тия бутуши. Мале, мале, кога се наредих? Опа! Мале, мале. Сега носа гарги на простор. Ела, какво се котат? Чакай тя си! Чакай! Ела, там трябва го избутам. Сега? На там трябва го избутам. Що? Да се щупи. Ма не бе, трябваше отдолу да се реза, вие го дръзахте отстрани. Е така, давай. Добре бе! Що го трошите като отстрани, може да се мина бе? Помежду това, от тук ще се земята държи. Ай, тук първите 3-4 метра са проблеми, после се спуска.